Имам толкова много да чиста, но никой не може да чисти както аз чистя. Неделя е, имам да чистя още 10 часа и трябва да побързам, защото содата ми свърши и трябва да си купя още сода, бикарбонат. Разпознахте ли коя съм аз? Здравейте, аз съм Брит Мари. Или героинята на Бакман от романа Брит Мари беше тук. Днес ще си говорим за чистотата и как може да изпаднем в крайности. Днешната серия съм я посветила на хората с ОКР или така нареченото обсесивно-компулсивно разстройство. Така че останете с книговлечение, защото днес в нашото студио ще има мирис на белина, сода и ако се разпознаете в героинята, останете, за да може да се терапевтирате с тази книга. Преди да преминем към романа и към обсъждането на Брит Мари като героиня и на Бакман като присъствие в литературата, ще направим един кратък тест с зрителите, да видим дали вие сте ОКР, човек обседен от чистотата, или дали познавате такива хора около вас. Случвало ли ви се да отидете на работа и да почистите бюрото си не един, не два пъти, а 5 пъти с мокра кърпичка на ден? Да чистите несъществуващ прах. Когато се приберете вкъщи всеки ден, да пускате прахосмокачка, да миете чиниите, да гладите, всяка седмица да миете прозорци, пердета, също така да си имате любим парцал или любима гъбка за чистене, любим препарат. Случвало ли ви се да знаете, че вие можете по най-добрия начин да изчистите едно нещо и никой друг не може, както вие го правите? Също така, притеснявате ли се, ако някой бърника във вашите шкафове? Защото вие сте ги подредили по най-идеалния начин. Чувстват ли се хората около вас притеснени във вашето присъствие, защото нищо не могат да си намерят в къщи, тъй като вие сте подредили всичко и трябва да сте там, за да им го подадете, защото те не знаят, те са като изгубени, не знаят кое къде е, защото вие знаете идеално кое къде е мястото, вие сте го определили. Също така, имате ли усещане, че вашия дом е като аптека? Стерилно, навсякъде мирише прекрасно. Чистите след работа по 3-4 часа на ден. Лишавате се от сън, за да чистите. Лишавате се от хората и от взаимоотношенията. Това е вашето любимо хоби. Ако сте отговорили да на няколко от тези въпроса, които ви зададох, честито, вие имате ОКР или обсесивно-компулсивно разстройство, свързано с чистотата. На тези, които са разпознали свои близки, честито и на вас, клети хора. Не ви е лесно да живеете с такъв човек. Да видим сега дали може да помогнем на тези хора и какви са тези хора, как присъстват те в литературата. Най-честите обсесивно-компулсивни разстройства са два типа. Единият тип е свързан с чистотата, другият тип е с страха от заразяване, от някаква заразна болест, която ще доведе до смърт. Така, защо се случва това? Когато ти имаш такава мания към чистотата, ти преминаваш към едно действие. Действието е постоянно да чистиш. При хората, които се притесняват пък от зараза, те са леко като Монк, ако се сещате този филм за детектива Монк, който дори с кърпичка отваряше вратата, имаше си свои ритуали, гледаше да не общува много с хора и това много го напрягаше. Кой развива ОКР? ОКР, първо, имаш генетична заложеност, за да го развиеш. След това има и стресиращ фактор. Стресиращия фактор, който импулс да се отвори това състояние, е да речем нещо, което ти се е случило в детинство. Не всеки може да развие ОКР, но
е изследвано, че до голяма степен 1 от 4 възрастни хора развиват някакъв вид психично разстройство. Това състояние е психично разстройство и вие имате нужда от психолог най-вече, за да се справите с него и след това като допълнителна терапия може да опитате библиотерапия, арт-терапия и други видове терапия, които да ви помогнат това нещо по някакъв начин да го туширате или поне да се опитате да го владеете. Така, искам да кажа, че тези хора наистина много страдат, защото повечето от тях не осъзнават, че това нещо им пречи. До голяма степен те не са диагностицирани, тъй като отричат своето състояние. Те се представят себе си пред света последния начин. Аз просто така съм повече по чистотата, аз просто си имам друг, аз си обичам по моя начин да си подреждам. Тоест те прикриват и открито не казват, да, аз имам проблем, трябва да се лекувам. Не, те си мислят, че това е правилният начин, техният начин е правилният начин, въпреки че не техният начин, но ги води до безсилие, до бърнаут, до постоянно чистене, до влошава отношенията им с хората, с най-близките и така нататък. Как се лекува такива състояния? Такива състояния понякога се лекуват с турбуленция или да поставиш лицето в абсолютна ситуация, която няма да му хареса. Да речем, в Англия има едно предаване, което се казва Obsessive Compulsive Cleaners, в което поставят чистници да помагат на едва ли не клошари, които въобще никаква чистота не полагат и срещат ги двата свята, като чистиците отиват да помагат на тези хора, които са много зле, нали? Те са си запълнили цялата къща с разни вещи. И при тази среща чистникът пък разказва своята история, показва си там идеалния дом на снимки, нали, минимализма, всички повърхности, които са изблизани до съвършенство, а пък другият клошарът, така наречен, или нали, човекът, който е разхвърлян, той пък казва как е стигнал това състояние, в което не може да си влезе в къщата, не може да си легне на леглото, се спи на един стол, всичко му е в опаковки и в общи линии се оказва, че и двете крайности те не са добри, и двете крайности те не са здравословни и малко едни други успяват да се да вземат хубаво от другия. В крайна сметка предаването се завършва с хепи енд, в който чистника е изчистил заедно с с мръсника, нали, с този, който си е по нечистотиите, са успяли двамата да оправят жилището и след това, след време, отиват пак да видят дали този човек е продължил да спазва някаква чистота. И така, в общи линии, единия от начините за лекуване с някакъв вид турбуленция. Друго нещо, което са правили, събират Obsessive Compulsive Cleaners, такива хора, сокъра, и ги пращат на някое обществено място да правят обществено полезен труд, например на стадиона след матч, или в болница, или в обществена тоалетна, което там всеки си разказва за своите начини на чистене и един друг се подкрепят в това да не бъдат толкова вманячени и да се поизлекуват така малко от тази мания. Бакман. Фредерик Бакман е един от любимите ми автори. Много отдавна искам да говоря за него, защото съм бакуман или как да кажа, най-големия почитател, Бакман фен номер 1. Прочела съм, след малко ще ги прочета всичките, които са излезли романи на български язик и мисля, че съм прочела почти всички. Като най-любимите ми герои на Бакман, това са човек на име Уве и разбира се Брит Мари. Брит Мари е третия му роман. Сега ще ви разкажа малко повече за живота му. Бакман е роден през 1981 година в Стокхолм, но до голяма степен живота си прекарва в едно малко градче, което се казва
Хелинсбори. Това е град около 100 000 души. Представете си нещо като Хасково, шведското Хасково. Той живее в такова малко градче и може би това го е провокирало след това да избере своите герои, повечето от които са хора от не столицата, хора от малкия град. Обръща внимание на много интересни теми, които до голяма степен това най-богато общество замита така под чергата, като например, знаете, че във всички там като състезания или въобще проучвания, най-прекрасната държава за живот, Швеция, нали, все скандинавските държави, Швеция номер 1, всеки иска да живее там, стандарт висок, щастливи хора, не знам си какво си, в общи линии топа на топа, всеки мечтае там да отиде, там да си живее, там да си умре, но ето, че един швед ни показва, че всъщност нещата не са такива, каквито ги напудрят по медиите. Той обръща внимание на много важни за обществото им проблеми, като да речем самотността на хората, които са в тези малки градове, обезлюдяването, открива въпроси като изнасилването, което в Швеция е нещо много често срещано. Там до голяма степен казват на жените да си мълчат, като им се случи нещо такова травматично и едва ли не, че те си го заслужили. Така че то отваря много такива интересни теми, също темата за самоубийството, темата за чистотата, за маниакалността. Неща, които до сега, как да кажа, в литературата не има обръщано чак такова внимание и прави много силни образи, които са мъжки и женски образи, които са толкова така изпипани, че ти имаш чувството, че след като си прочел книгата, този човек, той наистина съществува. Ти си го виждал, дето се казва, виждал си съсед, който абсолютно прилича на този герой едно към едно, така че много силни образи, мъжки, женски и от двата пола. Има много така добра наблюдателност, добра чувствителност за героите, развива ги прекрасно. И така, само да кажа, нали, казах къде е роден, какво работи. Той се записва да учи нещо като, след като завършва там средното си образование, нещо като религия, но изобщо не успя да завърши изследване, прекъсва, работи като келнер, кара мотокаристе, представете си. И, както си кара мотокара, по едно време му дават шанс в там техния някакъв си вестник, неизвестен в тяхното си градче, село, да пише колонка с новини. И след това, заради тази колонка с новини и с разни като мнения, които се случват, обществени разни проблеми, той продължава да харесват го и в други вестници и списания и така в общи линии става журналист до 2012 година, която е повратна в неговия живот. Както си пише във вестниците, написва първия си роман "Човек на име Уве", издава го през 2012 година. Той става веднага бестселър в Швеция. До сега е превеждан на 35 езика и става тотален хит. Така че след 2012 година той напуска работа и започва и се отдава изцяло на писането. В личен план той е омъжен за емигрантка, има 2 деца. И в общи линии предимно пише в момента, като на българския пазар има издадени следните негови романи: "Човек на име Уве", "Баба праща поздрави и се извинява", "Брит Мари беше тук", "Бьорнстад", "Ние срещу всички", "Тревожни хора", "Победителите". Като аз съм чела 1, 2, 3, 4, 5, 6 от 7. Да, значи аз съм бакоман, определено. И какво мога да кажа? Не всеки негов роман веднага ми допада, но има някои, които са толкова силни, толкова интересни, като например за "Човек на име Уве" и "Брит Мари беше тук", че аз определено го определям като един от моите любими съвременни писатели, който е пропуснал Бакман. Моля ви, поправете тази грешка. Той е много добър писател, отваря много добри въпроси по принцип за шведското общество, но и за българското и за всяко едно общество, така че не пропускайте шанса си с него. Така,
Казах ви темите, които той засяга, че са обществено полезни. Най-интересното нещо, което на мен ми е така било странно, защото такъв автор не печели големи награди. Ето, той обръща внимание на аутсайдерите, обръща внимание на малкия човек, обръща внимание на безпаричето, обръща внимание на емигрантите, които живеят там. Те са хиляди и те имат голям проблем с тях, защото шведското общество, то е едно такова затворено общество, не приема другия. Може да ви се усмихват, може да ви се правят колко са любезни, но няма да ви допуснат близко до себе си. Истина е това. Казвам ви го, както има и други такива затворени общества. Северните народи са такива. Те няма да си кажат, ама с други думи, няма да бъдете на тяхното ниво. Та той казва точно това. Защо сме такива? Защо не приемаме другите? Какво повече сме от другите, да не ги приемаме? Заслужават и те шанс, в крайна сметка. Така. Исках да ви кажа следното нещо. Защо Бакман този човек няма Нобелова награда за литература? Защото не знам кой ги прави тези награди, ама айде вече. Боб Дилан получи за песничките там, Knock Knock on the Heaven's Door. Хайде, дайте и на Бакман. Ако Бакман не получи Нобелова награда за литература, аз основавам днес една специална Вени награда или там книговлечение награда, в която раздавам награди за литература. И ето тук сега давам една специална награда на Бакман. Ето това е едно писателско перо. Господин Фредерик Бакман, заповядайте в моята кухня, за да получите своята заслужена награда. Присъждам ви я за принос към световната литература, за невероятните образи на Уве и на Брит Мари. И след като наградихме заслужаващият писател, продължаваме с неговата героиня и как може да се терапевтираме с тази прекрасна книга Брит Мари беше тук. Като начало искам да разкажа само малко неща от сюжета, няма да ви разказвам всичко, само бележа основни работи, основни теми, образа леко така ще го развия и след това само казвам как може да се терапевтирате и трябва да приключвам, няма да са дълги видеята. Нямам време, трудно ми е да монтирам, опитвам се да подобря звука, картината, всячески се старая всичко да събера и да синтезирам, тъй като знам, че нямате време да гледате дълги видеа. Това е само с една покана за една среща, да търсите герои, които са интересни. Така че хайде да ви поканиме при Брит Мари. Коя е Брит Мари? Брит Мари е една 63 годишна домакиня. Тя се развежда със своя съпруг. Цял живот Брит Мари е работила домакиня, никога не е работила истинска работа, но разбира, че нейният съпруг изневерява и решава да напусне семейното жилище, което е в столицата, отива на село, отива в провинцията, в един малък град, в който единствената свободна работа, която тя може да заеме, е треньор по футбол. Разбира ли тя от футбол? Не. Нищо не разбира от футбол. Обаче това е интересното на романа, че понякога живота те поставя в някакви ситуации, в които ти трябва да се оправиш. Брит Мари, освен всичко останало, освен тази драма, с която започва романа, тя е манячка на тема чистота. Тя е обсебена от чистотата, знае прекрасно как да изчисти всяко едно петно с сода бикарбонат. Знае всеки препарат, има си специална метода за чистене, има си специално мнение за хората, които не чистят. Ах, тези ужасни мръсници. Тя си е човек, който си знае всичко. На нея нищо никой не може да й каже. Тя за чистотата и за домакинството е номер едно, отличничка, но е много трудно с нея да се общува, защото няма елементарни социални умения. Трудно общува с другите хора. И в общи линии ето там вече големия проблем за тези хора, които от прекаленото чистене забравят, че живеят в социума. Че всъщност ти не живееш само в хола си, не живееш само в банята. Имаш все пак за задача да се свързваш по някакъв начин и с другите хора. И в тази чистота ти отнема точно това с други думи.
Казах ви за Брит Мари, тя става треньор по футбол, много интересни неща и се случват в романа. Няма да ви го разказвам, не искам да ви разказвам прекалено много от романа, защото когато започвам да разказвам и някак си се увличам в това и акцента е само върху сюжета, хайде да ви разкажа всичко, какво се разказва. Няма нужда. Казвам ви, това е роман за чистници, заповядайте, прочетете го, ще го обсъдим ако трябва. Важното е да го откриете, да откриете Бакман, да откриете образи като Брит Мари, да се замислите, да почерпите информация и най-вече, ако сте окъра чистник, да се видите отстрани. Ако сте човек, който живее с окъра чистник, да прогледнете за човека до себе си и да се опитате да му помогнете по някакъв начин. Това е смисъл на библиотерапията. Тя не е само едно разказвачество, хайде да ви разкажа този роман. Тя е опит за помощ. Опит за помощ на човек, който има такъв проблем. Проблема на Брит Мари е, че тя не осъзнава своя проблем, разбира се. И както и на другите много хора, които са с окъра. Само искам да спомена следното нещо, че това е един хубав роман да се прочете така от всякакви хора, не само от чистници и тези, които живеят с тях. По принцип, да видят хората, може би да видят хората как може да се бориш с страховете си, защото това е роман, който учи точно на това. И сега, ето тук, само момент, прекъснах, защото стигнахме до теми, които са засегнати в романа и които могат да послужат за вашата библиотерапия. Сега набързо концентрираме се и изброяваме всички видове, които ми хрумват неща за терапия. Първото нещо е да правиш неща за първи път. На Брит Мари се налагат много неща да прави за първи път, още повече като тя почти не е излизала от своята къща и не познава околния свят. Налагай се да отиде до друг град, налагай се да живее в съвсем друго жилище, не нейното си, налагай се да работи работа. Тя никога не е работила работа до 63 годишна възраст. Така че това е роман за първите пъти и за преодоляване на страховете. Следващото нещо, което ми идва на ум е, че никога не е късно да започнеш от начало. Това е прекрасно послание на романа. Ето, тя не се страхува да започне от начало, дори на тази възраст, да напусне съпруга си, да опита да излезе от неговата сянка, да опита нещо сама, да види своята ценност. Пипнах микрофона, да не съм прецакала звука. Да се види отстрани. Това е роман също така за точно за отстояването на нашето място под слънцето. Това е също добра тема. Също има и темата за различни злощастия и беди, които могат да ни се случат. Тя претърпява разни инциденти, нали, ще видите в книгата, но това не й попречва, нали, не й пречи да продължи напред. Друго нещо за романа, това е роман с тема за любовта и битовизмите, как те могат да ни така превземат. И също роман за токсичните хора в живота ни. Хайде да погледнем кои са те. Нали, токсичен е нейния мъж, очевидно. И в общи линии това са само начало на неща, които може да развием от тази книга, но вие докато четете може да откриете и вашите си неща. Това е, например, вижте, аз роман съм го чела преди 1 или 2 години, но сега само като го прегледах и тези теми ми дойдоха на ум. А сега искам да продължа още нещо за окъра хората и как могат те да подобрят своето състояние. Реших в последната част от моето предаване да се свържа с 3, които познавам, окъра хора, които са маняци на тема чистота и да ви разкажа анонимно техните истории, може би ще ви бъде интересно. Първата история е следната. Окъра човек, който не признава своя проблем. В моето лично обкръжение, приятели, познати, имам човек, който има такъв проблем, но той отрича, че има този проблем. Той самия не е осъзнал проблема си,
Нали, прави се пред всички останали, че това е неговия начин на чистене. Аз си знам, това си е моя начин, това не е проблем. Не е проблем имат другите, че не знаят как да чистят. Нали, аз знам най-добре от целия свят как да чистя. Аз съм чистила 100 години, нали? В общи линии, първият случай е на човек, който изобщо не е осъзнал своя проблем и не го е признал. Това са най-трудните случаи. Когато човек не осъзнава проблема си, той много трудно може да се реши. Трябва човек първо да осъзнае, че има проблем и да започне лечението по своя собствена воля. Това е най-важното. Вторият човек, с когото се свързах, това е много често срещан случай, така че ослушвайте се, оглеждайте се. Окъра човек, който е отгледан от окъра родител. Ако вие сте окъра чистник, тези мании, те се предават на вашите деца. Помислете дали в този омагьосан кръг на белината, четкането до припадък, умора и малтретиране на душата си, искате същото нещо да се случи на вашите деца. Когато вие сте до такава степен вманячен на тази тема чистота, че не виждате околните, не виждате своите деца, повярвайте ми, те ще вземат пример от вас и те ще станат такива, когато те пораснат. Втория случай на човек, който е окъра, той е дете на родител, който е бил такъв. Тоест, той в детството си е бил повреден от своя родител и до такава степен прави нещата, ги прави като навик. Той е свикнал, нали, примерно, всичко да подрежда както му е наредено. Няма въображение да помисли, че има някакъв друг свят, но вторият човек, с когото се свързах, този човек признава, че има проблем, разбира, че това не е нормално. Тоест, тук вече имаме една осъзнатост. Той може да се бори за себе си и за малко така въздух да си вземе от тази чистота, от тази манячност. Така че, вторият тип хора, това са хора, които най-вече в детството си са провокирани да стават такива от своите родители. Така че, ако сте такъв човек, борете се със своята мания, преди тя да се предаде на вашите деца. И още нещо от този човек попитах. Добре, нали, ти като си отгледан от такъв човек, кажи ми, това, че беше чисто, беше ли хубаво, беше ли важно за тебе в детството ти? Това, че, нали, твой родител е чистил като му помрачен. И този човек, въпреки че окъра, ми каза следното нещо. То, че беше чисто, но аз понякога исках да имам време с майка си. Тя да дойде, да ме изслуша, да разбере какви са моите проблеми в училище, да ми прочете една приказка, да бъде близо до мен. Повярвайте ми, каза той, аз не съм искала да живея в стерилна среда, не съм искала да бъде стерилно до безобразие. Аз исках отношение. Но моята майка, казва той, моята майка мислеше, че чистотата, че да се грижиш за дете, значи да е чисто и да го нахраниш. Тя не излизаше от тази рамка извън това. Тя не виждаше хората като личности. Затова, хора, грижата, пострадайте деца, казват това. Аз имах нужда от грижа и от внимание. Това, че е било чисто, не ми е било важно на мене. Аз исках внимание и близост. Това е от човек, който съм му се обадила и съм го питала, така че детето какво би казал. Вашето дете това би казал след време. Така, сега. И третия случай на окъра човек, който е в моето обкръжение. Това е следния случай. Третия човек също осъзнава своя проблем. Той не го отрича. Той знае, т.е. тя знае, защото е момиче, тя знае, че има този проблем, признава го пред мен, знае, че не е нормално да чисти, но го прави, защото просто има тази компулсия да прави нещото, нали, чува едва ли не в главата си.
такъв един глас, хайде изчисти го пак, хайде изчисти го пак и прави нещата просто като един вид, нали, като задължение, като трябва, нали, нещо такова. Как нейният проблем се отключил. Тя е дете има трагедия в живота и там ранна смърт на баща и остава сама да живее с майка си. А майката е алкохоличка, която изобщо никаква чистота не спазва. Нали? Въобще едва се грижи за това дете. Тя тогава е била на около 6-7 години. Тогава баба й, мисля, че баба й я учила да чисти. Идвала е вкъщи да прави някакви сапунки там и постоянно да чисти. Стресовия и фактор е бил следния. Бабата е била голяма чистофайница и постоянно нещата ги е чистила по 2-3 пъти. И когато тя момиченцето, нали, му дава за задача след храна, измий си чинийката, сложи си я на шкафчето, не знам си какво си. И момиченцето измива чинийката. Чинийката е добре измита, оставя я там на сушилката. И бабата идва и казва, измия пак. Тя не е достатъчно чиста. И момичето пак чисти втори, трети път тази чинийка. И ето тук е този момент, в който човека, той вече манията почва нали, се отключва. И тогава тя казва, че като дете се стремяла точно това да угоди на бабата и да бъде всичко съвършено. И може би по този начин тези хора, които чистят, те си мислят, че като изчистят всичко и всичко е перфектно, това ще му прави целия свят. Не, няма да го прави целия свят. Това, че всичко ви е изблизано вкъщи, повярвайте ми, няма да го прави другите проблеми. Нали, само ще задълбочи този проблем с чистотата. Този човек, ви казах, този, нали, проблем от детството, пак от баба. Баба на внучка е предадено. И отключващия фактор е, че са карали непрекъснато да прави повтарящи се действия на едно и също нещо, докато постигне така нареченото съвършенство. Ами сега да включим нещо, да отворим една страница. Ето сега да ви кажа. И тук може да не го пише, но аз ще ви го кажа. Няма такова нещо като съвършенство. Няма съвършени хора. Безгрешен е само Господ. И може да се стараете, може да правите много усилия, но никога няма да стигнете, нали, абсолютното съвършенство. Да, старайте се да бъдете по-добри хора, да, старайте се да бъде чисто, не казвам вкъщи да ви е ужасно мръсно. Не, чистете си там всяка седмица, като нормалните хора, пускайте по една прахосмокачка, но не го правете за сметка на личния си живот, не го правете за сметка на психическото си здраве, не го правете за сметка на своите деца. Осъзнайте, че понякога в живота е по-важно да прочетеш една приказка или да прочетеш една книга, отколкото да загубиш цяла неделя в лъскане на пода, на банята и след това да продължиш да колосваш неща на разни перденца, където ги колосваш всяка седмица. Това наистина е едно преливане от пусто в празно. Няма смисъл от него. Правете само основата. Basic. Не прекалявайте. И за накрая искам да ви приготвя едно много така интересно нещо. Да говорим за страховете, които имаше Брит Мари. Брит Мари беше изтъкана от страхове, от някакви, нали, освен маниите. Тя се притесняваше, да речем, това е много показателно за хората, които си мислят, че в гардероба има един умрял, нали, примерно така зловещо чудовище, което ще направи нещо ужасно, че нещо ще се случи отвратително. И ти постоянно си казваш, няма да отварям този гардероб, страх ме, там вътре са моите страхове, нали, там са всичките такива неща, които се случват. И много я беше страх да прави някакви такива неща. И като отвори гардероба и въобще като всички вие отворите гардероба, вътре наистина има един зловещ, жълт звяр, който иска да ви погълне. Обаче като прегърнете страха си, то същия звяр
И като се виждате лице в лице с него, може да се окаже едно сладко, плюшено пате. И когато се запознаете с този страх, когато го започнете да го обичате и да знаете, че това е част от вас, той всъщност изведнъж се превръща съвсем в нещо различно. Така е както, примерно, Брит Мари се срещна с оня ужасен плъх. В началото тя искаше да го унищожи от роби и всичко останало, пак накрая станаха приятели. Така и с страховете, борете се с тях, борете се със своите демони, със своите недостатъци. Разберете, че най-важният път към себе си, той започва вътре във вас. Той, за да направите първата крачка, вие трябва да направите. Няма някой отвън да дойде да ви спасява. Нали разбирате? Трябва да си признаете проблемите, които имате. Трябва да говорите за тях с други хора, които имат същите проблеми. Трябва да опитате да ги излекувате сами, защото няма кой да вземе отговорност за вас. Крайна сметка. Няма. Спасете първо себе си. И тогава ще видите, че хората около вас ще бъдат по-щастливи, когато вие сте по-щастлив. Аз бях Вени Танкова. Брит Мари беше с вас и Вени Танкова беше тук. Това беше книговлечение. Единственото предаване за библиотерапия в българския ефир. Надявам се, че тази тема ви е харесала. Надявам се, че четете Бакман и че ще продължите да следите моето предаване. Благодаря ви! Велици ножове лъжици. Слава Богу, в този дом живеят цивилизовани, почтенни хора.